Какво става, хора? Днеска си имаме втора част, Standoff 2. Сега ще ви покажа второто, къде беше. Предишното беше команден бой, но днеска е гонка упражнение. Казах ви, че не знам как беше. Другия път, трета част, може сигурно закладка бомба. И сега почваме да снимаме. Няма този път да победа. Не такива хубави оръжията. Може даже високо да скачваме. Може на по-криви да скачваме. Хора, този му уби. Ама всеки път имаш ли една точка, спрява се оръжието. Убих я. Хора, убих даже два вече. И почваме. Готово. Някой ми пише в Snapchat. Някой ме стреля. Готово, хора, аз съм вече с второто оръжие, с първото оръжие, където ми дадоха. Преди малко това беше дуал оръжие, сега сме първо. Хора, вече аз съм с денежните топки. Сега може и така да направим. Хора, аз даже мога да се убия с тия снежни топки. Ще убивам. Ето как може да подскачаме и убиваме някой. Ето сега, и отива. Дечица малки, хайде мълчугани. Оп, оп, оп. Троп, троп. Троп, троп, троп. Троп, троп, троп. Троп, троп, троп. Дечица малки, хайде мълчугани. Хора, както виждате, всеки път в това ниво се смяват. Некои вече са със 7 оръжие и некои са с 8. Аз съм с 3. Лошо. Хора, защото аз съм още слаб. Вече съм с 4-то. Мълчугани! Хора, сега. Вече с 5 оръжие. 6 оръжие вече. Некои са вече с
9-то. Аз съм с 6-то. Искам вече да стана с 7-то. 7-то е най-якото. Не е най-якото 11-то. Вижте 7-то. Вече лева. Трябва да се учи след. Пора вече с 8 да ви кажа. Първо място Харика 1 от сините. Пора вече 6 минути след. О, леле! Я награда излизам от мача. И хора, втора част е готова. Да ви кажа. И чао, хора. Чао на всички. Искате ли ляка моята страна ви каже чао. Кажи чао на всички. Чао на всички хора. Чао, хора.